Доктор Боян Лозанов идва във Видин след 25 години, а поводът е да дари документи на Държавния архив, свързани с неговата фамилия. Счита за свой дълг да го направи, за да помнят поколенията делото на предците си. Около 200 страници мемуари на моя баща, които отразяват живота и развитието на град Видин в края на 19-ти и началото на 20-тия век. С описание на много хора и събития, които са случили тук. Моите публикации са някъде към 260-270 годините, в които съм бил преподавател. Издадах последните учебници по ендокринология, основния 2000-та година, 1200 страници, голям формат. Той е основно помагал в момента за ендокринолозите. В знак на признателност директорът на Държавен архив Видин връчи грамота на доктор Лозанов. Изключително сме благодарни за доверието, което давате на Видински архив за съхраняване на документите, както ваши, така и за вашите предци видинчани, и по този начин ще може да има по-богатата информация, познание за миналото и път за бъдещето. Нали? Е, винаги би трябвало да можем да се получим. Ами с огромно удоволствие, ето тази грамота от Държавна агенция Архиви. Много ви благодаря, госпожа Кръстева. Като национален консултант по ендокринология няколко години Боян Лозанов отговаря и за Видинската болница. Синът му отбива военна служба във Видин. Дядо му Никола през целия си живот е бил общински чиновник. Заемал и поста заместник кмет на Видин. Затова Боян Лозанов казва, че Видин е градът на неговите деди. А моя баща е един от героите на Първата и Втората световна война. Той е роден в Видин 1898 година, завършва военното училище в 1917 година и последната година от войната е изпратен като взводен командир на предния фронт на армията срещу англофренските войски на Дойран и участва в най-тежките сражения на Дойран и за война Черна. Там е ранен. След това в България го изликуват, награждават го, както следва с орден за храброст. Стоян Лозанов се сражава и в Отечествената война като командир на поделение от 2000 бойци, пионерната ударна част на Втора българска армия, наградени с български и съветски орден. Според професор Лозанов, баща му е пример за себеотрицание в защита интересите на България във войните. Семейството е с три дъщери, един син, най-големият и баща. А предшественика, т.е. дядото на моя баща, е така наречен Вълчо Лозанов, който е брат на Тома Лозанов. Т.е. моя баща е племенник на Тома Лозанов и са доста близки в определен период от живота. Тома го издържа в Виена да следва 2 години стопански науки. След това имат пак контакти и връзки. Това, което той е дарил на Видин, е всичко това, което е спечелил в своята активна дейност като индустриалец и търговец, а именно около 7 милиона лева, което е 1 милион повече, отколкото парите от Евлогий и Христо Георгиеви, които са дарили за Софийски университет. За съжаление, тук няма никакъв паметен знак за човека, който е дал също толкова пари за града, за неговия просперитет. С гордост и признание Боян Лозанов припомня, че неговият родственик Тома Лозанов е дарил на града ни две от най-красивите и емблематични сгради в центъра, една от които е запазена и днес. Благородният му жест е бил придружен с думите «Спечелих парите от народа, връщам ги на народа». Емблематични за града и за митрополията, защото митрополитското училище, отчасти църквата, Свети Николай пак са с подобни средства, но част от тия средства отиват за културата на града, за читалище Цвят и за фонда, който митрополит Неофит организира за помощ и за просвета на населението. Той е голям патриот, между другото, защото независимо, че ние нямаме никаква македонска жилка. По време на Илинденското въстание той изпраща от фабриките, той има 3 фабрики, една от тях е за барут,
цял кораб с барут по Дунава и Черно море, безплатно, разбира се, като дарение на въстанниците. Защо го е направил? Той не е македонец. Българин е. Обича България, обича града си. Затова го е направил. На 20 януари тази година доктор Лозанов отбеляза 85-я си рожден ден. В този ден се отегля от активна лекарска дейност след повече от 60 години посветени на медицината. Най-голямата му заслуга към българското здравеопазване е разработването и прилагането на нова национална програма за превенция на йоддефицитните заболявания. Голяма част от българските ендокринолози са негови ученици.